Наблюдаваме сеитбата в семейното стопанство на Димитър и Георги Катранджиеви. След перфектната почва обработка от миналата седмица с дисковата брана Amazon Ecatros XL 6003 2TS. Семейство Катранджиеви са се доверили на прецизната сеялка за слети култури Amazon Ecirus 6003 2C, допълнително оборудвана с дискове Twintec и агрегатирана към трактор клас Axion 930. В момента сеем пшеницата за следващата година и чимика. Сеитбата извършваме с сеялките, които разполагаме. Това са фирма Amazon, една сеялка Citan 6000 и сеялка Cirrus 6003, която се води минимум тил, за минимални обработки. Сеялката, която виждаме, Amazon Ecirus 6003 2C, е с 6-метрова работна широчина и обем на двукамерен бункер от 4000 литра с възможност за торовнасяне. Cirrus в комбинация с изсяващи бутуши Twintec е идеалната сеялка за работа при тежки, сухи и трудни условия на сеитба върху силно променящи се почви с хълмиста, вълнообразна земя и в полета с лоша структура. Сеялката е високопроизводителна и може да изсява с до 20 км в час, без това да влияе на качеството. Twintec технологията дава възможност за междуредово разстояние от 16,6 см и безстепенно хидравлично регулиране на натиска на бутуша от 15 до 100 кг. Високоскоростната сеялка Cirrus е оборудвана и с дискова секция със специални дискове Minimum Till диск и хидравлично регулиране на работната дълбочина, като позволява машината да извършва няколко операции с едно минаване, което спестява значителни ресурси. Оборудвана е с пълен комплект сенсори за следене на запушване на всеки семенпровод и система AutoPoint. Клас Axion 930 е идеалният партньор за комбиниране с сеялката Amazon Ecirus 6003 2C. Този високомощностен трактор е оборудван с 8,7 литров двигател FPT, който предлага 355 конски сили. Машината разполага с безстепенна скоростна кутия C-Matic, осигурявайки гладка и прецизна работа, както и надежност, комбинирана с нисък разход на гориво. Смятам, че през годините фирмата се разви успешно и това най-вече се дължи на добрата техника и технологиите, които използваме. Освен това, не без значение пренесеността и знанията, които получих най-вече от баща ми, тъй като той дълги години се е занимавал с тази професия. Доволен съм, че моят син също проявява интерес. Той завърши в Пловдив в Аграрния университет и съм спокоен, че ще има кой да наследи нашата фирма занапред. Rapid КБ, официален представител на клас и Амазона за България.